Давай, лявата работи. Добре. Лявата работи. Добре, момче. Добре, добре. Накарай го да се сбие. Добре. Ей! Лявата работи, момче. Лявата. Ляв, десен. Играй. Натискай го, не го оставя да играе. Айде, Сашко! Ай, Саша, напред с ръце, не го оставя да играе. Ей, това е, натискай. Натискай, Саша, дигай му темпо. Добре, момче. Аре, играй. Добре, това е. Търси дроп. Като скрие градата долу, търси дропа. Добре, ей, това е. Браво, Саша. Добре, играй. Като ти се свие пак така, апъркът в главата. Давай, не го оставя да играе. Така, браво. Апъркът в главата, завърти го отдолу. Добре, Саша, е това е. Играй, нека се прави на газар, той го еде. Лява. Саша, не го оставя да играе, лява. Лявата ръка, айде лявата ръка. Саша, фани го и му набие едно колено. Като насъбереш на серия, бий колена. Айде, момче, давай, не го чакай да почия. Айде, Сашо! Аре, той е стар, давай. Давай, Саше. Ляв, като събере и колена. Натискай. Така, Натискай, айде, давай! Давай, Саше, давай! Давай, не го чакай! Давай, натискай! Натискай, лявата работи, Саша, лявата! Тръгни с лявата, не го оставя да играе! Айде, Сашо! Айде, Саше, давай, няма за какво, малко са тия рундове, давай! Аре, Саше! Давай! Саше, аре, набирай колена, момче! Саше, темпо трябва. Аре, Саше, дигни да вземем рунда сега. Аре, дай да вземем рунда. Айде, сери, давай! Аре, Саше, дай, момче! Не го оставя, давай! И... Горе ръцете! Колена! Саше, трябва да вземем рунда, момче. Аре, давай! Айде, сери! Много те чака. Саша, не го чакай толкова. Айде, Сашо! Добре. Айде пак! Аре, скочи с колена малко. Давай, Саша, давай, натисни. Свърши рунда, давай. Аре, момче, давай. Айде, Саша, давай! Айде!